Софийското училище Клин предлага си на време. През следващото денонощие времето у нас ще се определи голямата част от страната ще вали сняг, само в крайните югозападни и югоизточните райони дъжд, надолу до вечерта и там дъждът ще премине в сняг. Главно в североизточна България ще има снежови елипси и образуване на преспи. Тази нощ вятърът ще е слаб, все още от изток-североизток, но през деня ще се ориентира от североизток. В източните райони от север ще се усили и снегът ще напува студен въздух. Сутрешните температури ще са между минус 7 и минус 2 градуса, в южните райони от страната до 2-3 градуса над нулата. Към 14 часа температурите в Северна България ще са близки до сутрешните, между минус 6 и минус 4 градуса, а в Южна все още ще са положителни, между 1 и 6 градуса, а до края на югозапад валежите ще започне. Ще е облачно, мъгливо. Запад. По билата и върховете вятърът ще бъде силен и бурен. На височина 1200 метра. На Националния институт по метеорология и хидрология при Българската академия на науките. Хоризонт.